облачната книга. Книгата за облаците е също така и облачна книга. Тя е книга на облаците и книга от облаци. Книга в облаци. Книга заболена в облаци и книга изтъкана от облаци. Тя е сгъстяване и разпростиране на облака. Тя е книга, която се кълби, сгъстява и разрежда, плътнява и разпростира, която се разпръсва и се ускорява, която се тъче през форми, преминава през форми, ефирна и плътна материя. Книгата за облаците е книга на облаците. Книга облак. Книгата за облаците е книга единостояващ, трансформиращ се облачен масив. Масив от потенция и интензивност. Облачният масив на книгата. Една книга за облаците трябва да бъде едновременно лека и интензивна. Нейната драма е, че колкото повече една форма се прояснява, толкова повече тя натежава. Как да устоим в ефирната лекота на формата, без да я обречем на блудкаво, рехаво полубитие? Как да устоим в ефирната интензивност? Само една мощна мисъл, само една интензивна формираща мощ може да устои на силата на лекотата. Ексцесът е самата лекота. Облачната книга започва с ексцес. Тя трябва да свърши с ексцес. История на облаците. 1783. Пролог. През 1783 театърът на небето е театър на ексцес и ужас. Terror and all. Земята се събуди и окованите титани изреваха. Исландия изригна. Какво каза Блейк за това? Блейк каза: облакът е преобърнат континент, по който се разлива лава. Облакът е виолетов шлейф на гигантския разреждащ се въздух. Ако ревът на мълнята може да спре времето, то пространството отдавна вече е ехо. Вулкан на забавен каданс. Всяка сплав на материята е отхранена от Херемес, по-големия брат на въздуха. Ако има още въздух, то Земята е безкрайна. Стратосферата къмши от обещания. Титанът, Слънцето търси опора върху титанични облаци. Облаците са опора на един преобърнат свят, пристанище на потънали и бъдещи кораби. В тези дни, в които едно 11-годишно момче, Люк Хауърд, гледа облаците, те имат странен оттенък. Те са призрак, фантом, фантазъм, въплътена халюцинация, екстензия на болен мозък. Тези дни облаците са примесени с изпарения на магма, с пищния изпепеляващ дъх на земните недра, на рудниците на Фаюн, на мрачната и вулканична гръд. В края на май 1783 започва да изригва исландския вулкан Елтеяр, вулканът на островите на огъня, който продължава да бълва лава месеци наред. Облак от прах се разпростира над Европа, достигайки африканския бряг и отслабвайки слънчевата светлина насред лято. Размирни времена в небето над стария континент, всяващи смут и трепет по изстрадалите й обитатели, но ето, че едва окрутило се исландското чудовище, източният дракон се събужда и надава рев.
В първите дни на август изригва японския вулкан Асама, засипва градове и села и затъмнява с чудовищен облак от вулканичен прах за месеци северното полукълбо. Огненият дракон се простира като чудовищно тяло от тлееща пепел в небето. Започва периодът на голямата мъгла, описана не само в метеорологическите записи и историческите източници, но и в литературните произведения на епохата, причинявайки фантастични цветове в небето, облаци с халюциногенен цвят, люк в небе от диаманти. Небето полудява. Небето на вика на Мунк ще свидетелства за лудостта му век по-късно. Чудовищният небесен театър на 1783 достига кулминацията си на 18 август, когато на свечеряване огнен метеор прорязва небето над Европа, зашеметявайки обитателите и между които нашето 11-годишно момче. Северното сияние се разпростира над Лъж и Шир, за да увенчае апокалиптичното платно, рисувано от метеорите. Според някои оригинални интерпретатори, този едногодишен чудовищен театър на метеорите, небесните явления, който разтърсва фасцинираното и ужасено въображение на земните жители, дори допринася, а може би и предизвиква чрез глада, настъпил вследствие на вулканичните дъждове, унищожили реколтата, Френската революция, и така пренаписва съдбата на света. Не Маркиз дю Сад, а вулканът и облаците са авторите на революцията. Онтология на облака. Облакът е по-стабилна основа на онтологията, отколкото всеки друг елемент. Анаксимандър знае, че прекосяването на безграничното неизбежно достига до област, вечно забулена в облаци. Пределът е облачно пространство, сгъстено пространство. Там времето се огъва и завива в друг порядък. Анаксимандър мина по нашите стъпки. Той възседна нашите вълни. Той пи от нашия дъх, сблъсквайки се с нашия облак, с нашата мъгла, която напои морето. Бледо розови вълма, търкарещи се върху проблесващата му повърхност призори, с глухото бълбукане на тъмната вода, с тишината на мрачните дълбочини. Неизвестното и страшното ни навестяват в тези предели, в тези призрачни места. Корабът напредва, всеки дъх затихва, сякаш въздух се приплъзва върху въздух. Няма тласък, няма ускорение, няма и инерция без сила. Когато се разсее мъглата, какво ще видим там? Епистемология на облака. Облакът, защото облакът е динамична консистентност. Облакът не е нито твърд, нито флуиден. Облакът не е нито чиста материя, нито чиста форма. Облакът не е нито екстензивност, нито интензивност. Облакът не е чиста енергия, но не е и инертна маса. Облакът не е нито потенция, нито актуалност. Облакът не е нито прозрачен, нито плътен. Облакът не е минал, но не е и бъдеще. Облакът е актуалност, която е едновременно минала и бъдеща. Той е актуалност, устояваща в промяната. 27 август. Когато се събудим в облачно утро и слънцето внезапно пробие, потенциалността на деня никога не ще се редуцира до простата актуалност на слънчево утро. Актуалността на облачното начало е неясна и широка. То обещава и таи много други начала. То таи внезапно смрачаване на слънчевата сутрин. Какво е утрото на облак? Опиянено. Утринна актуалност на облак.
И нощният облак е утринен, защото облакът никога не изчерпва началото. Възел от начала, той е тъкач на бъдеще, което винаги е вече отпечатано в разплитането на формата. Слоевете на времето са вплетени в плетка, която окото на хаоса не би видяла като възел. Какъв е отпечатъкът на облака? Той е облакът на друго време и място. Облакът казва, не можеш да обхванеш тоталността на формата. Облакът няма тотален обхват на формата. Формата не е просто незавършена, не е просто отворена, формата е богата. Тя е безразсъдна, тя е красива. Следователно, тя може да се пилее на воля. Тя може да вилнее като вятър. 10 август. Хаос. Облак. Хаосът като облак на облаците или газ на газообразните форми не е начало, нито принцип. Силата, която различава, е силата, която събира. Облакът не е битие на духа, нито летлива консистенция на тялото, което се издига към етера, нито хипербореец, нито бял конник. Облакът е загадка, която преди да бъде мислена, ни мисли. Облак – писменост. Облакът не е загадъчна писменост, както вярват Теофраст, иероглиф, идеограма в разтворената книга на небето. Книгата на небесните знамения, азбуката на параноиците, на необходимостта, съдбата и детерминизма е очертана от читателите халдейци, откакто първата зорница е огряла нощта на разума. Но не. Облакът не е тай код, нито първична азбука, динамика на смисъла на изпитанието. Тук то е значение, което преди да изписва и чертае, преди да значи, устоява в метаморфоза, в разплитаща се форма, рисува, кълби, сгъстява, върхлита, атакува. Метеорът е звезден облак или звездна мълния. Той не е знамение, а разкъсване на тъканта на знаменията, на надвисналите знаци. Той пробива дупка в празното, където космосът увлича във въртопа на празното, слизания взор. Облакът не е писменост, криптограма на съдбата, метеор, комета, мъстяща висша сила, огромен мозък в небето, неговите изпарения, мислещ космос, Соларис, пластичен мозък на материята, а невронална дисперсия, агент, субект, деятел без място и в синхронно време, което се разгъва в паралелни времена и пространства, алтер актуализация, която сидиментира материята в анахронични форми, иманентна динамика, невъобразима техника, вулканична картография. Да, облакът не е писмото, но е агент на писмото. Той е автор на революцията. Той е сила на космическата история, бидейки и нейн ефект. Той е фронт на хаоса, облакът на всички облаци, разпрострян по билото на Вселената като нейна незапочваща, но и несвършваща сърцевина. Той е сила не на финалността, а на контрафиналността на света. Облакът не е част само от метеорологичната система. Той е сила на метаболизма на биосферата, на ноосферата, на невронално